Тази неделя продължаваме да говорим за опасни молитви. Миналата седмица говорихме за една много опасна молитва и това беше молитвата «Изпитай ме». И тази неделя ще говорим за, може би, най-опасната, ако не най-опасната, тя е една от най-опасните молитви, с които можем да се молим. И истината е, ще ви предупредя още от начало, че много хора се страхуват да се молят с нея. Тя не е популярна молитва, тя не е от тези молитви, които всички обичат да се молят. Дори и за мен е притесняващо да се моля с тази молитва. И може би някои от вас няма да я харесат. Може да се откажат, дори може да откажат да се молят с тази молитва, защото не е приятна. Защото тази молитва не съвпада с учението, че ако повярваш в Исус Христос, всичките проблеми ще ти се разрешат и животът ти ще е розови облаци. Но тази молитва има потенциала да отвори сърцето ти към Бог по такъв начин, че завинаги да промени живота ти. Ако ти се молиш тази молитва, тя има потенциала да те промени по такъв начин, че твоя живот да бъде преобразен завинаги. И тази молитва е: Господи, разчупи ме. Или: Господи, съкруши ме. Това е опасна молитва. И както и да живееш в живота си, каквото и да правиш, каквото и да вярваш, дори и да не вярваш в Бог, живота рано или късно ще те разтърси. Обаче, когато те разтърси, ти имаш избора дали ще позволиш на Бог да те разчупи, да те съкруши, или ще позволиш на това преживяване да те направи един закоравял човек, с закоравяло сърце. Преди време чух една история, един пастор разказва как когато е бил млад и тепърва е щял да започва да основава църква, завършвала своето обучение и в последната си среща със своя учител, седнали на една маса, и той очаквал да чуе последните думи на своя учител и той му казал: искам да ти обещая нещо и ти гарантирам нещо. И младия пастор си мислил, че точно сега той ще каже: обещавам те, че Бог ще те използва мощно. Бог ще надхвърли очакванията ти. Очаквате невероятни неща. Ще видиш невероятен успех. Обаче този негов учител го погледнал и му казал: обещавам ти и ти гарантирам, че Бог ще те разчупи. Гарантирам ти, че Бог ще те съгруши. И първата мисъл на младия пастор била: гадост. Не това очаквах да чуя. За последни думи на изпращане, не това очаквах да чуя. И когато стартирал църквата си, разбира се, част от това да ръководиш църква е да се сблъскаш с проблеми. И той се сблъскал с предизвикателства, с проблеми, и всеки път, когато имал някакъв проблем, всеки път, когато някой човек започнал да говори срещу него, всеки път, когато някой човек напускал църквата, защото не бил доволен от нещо, той вдигал телефон, обаждал се на своя учител и казал: съкрушен ли съм вече? Разчупен ли съм вече? Това ли е нещото? Това ли е нещото? И тогава неговият учител му казал: виж, когато Бог те разчупи и те съкруши, ти ще знаеш, че това се е случило и няма да имаш нужда да ми се опаждаш, да ме питаш дали това е, за което ви ти казах. Приятели, това е опасна молитва. И слушайки така, може би си казваш: добре, защо му е на някой да се моли с такава молитва? Защото, когато се молиш с такава молитва и позволиш на Бог да те разчупи и да те съкруши, от другата страна на този процес има невероятни благословения, които никога не би получил, ако не минеш през този процес. И има невероятна близост с Бог, която ти никога не би могъл да преживееш, ако не минеш през този процес. И ще погледнем тази вечер две истории, които са записани в Новия Завет. Първата история, интересното е, че те са една след друга. Първата история е записана в Марк 14 глава и в тази история се разказва за една проститутка. И преди да погледнем историята, трябва да ви обясня, че тогава да бъдеш проститутка е било нещо, което никой не е искал да бъде. За съжаление, живеем в една култура, която се опитва да нормализира тази, както я наричат, професия. И да казват: еми, това си избор на всяка жена, и тя е избрала да прави това. Даже, за съжаление, някои млади израстват с разбирането, че това е едва ли не напълно нормален път да стигнеш до място, където да имаш пари, да се подлагаш на разкрасителни процедури, да караш скъпа кола, и не разбират колко прогнил
и колко разрушителен е този живот. Но в него време културата не е гледала на проституцията по този начин. За тях това не е било нормално. Всъщност никой не е искал да бъде проститутка. Това обикновено са били жени, които са били без всякаква надежда. Обикновено това са били жени, на които мъжете им са умирали и те не са имали начин да изхранят семейството си, себе си, или мъжете им са ги изоставили, предавали, използвали. И това е било голям срам да бъдеш проститутка. И те са били мразени от жените и също време са били презирани от мъжете. И един ден тази жена среща един мъж, който се отнася напълно различно с нея от всеки друг мъж. И за първи път тя вижда мъж, който се отнася с нея с почет, с уважение, с достоинство, обичал я по един чист начин и това толкова е променило сърцето й и живота й, че тя е била готова да му се поклони по най-пожертвователния начин. И четем за тази история в Марк 14 глава 3 стих и там пише така. Когато Исус беше в Витания и седеше на масата в къщата на Симон, прокажения, забележете какво се казва тук. Къде е Исус? В къщата на прокажения. Прокажените са хора, от които всички са бягали. Но хората, от които света е бягал, Исус е бягал към тях. Това даже звучи толкова абсурдно, че малко четейки този стих и нали, знае какво ще се случи, малко звучи като виц. Равим проститутка и прокажен влезли в бара. Нали? Но точно това се случва. Исус, който е святия равин, отива в къщата на един прокажен, който се е считал за нечист, бил е заразен. И четем, при него дойде една жена, която носеше алабастров съд, става въпрос за проститутката, пълен с миро от чист нард. Нека преди да продължа да ви обясня за този парфюм. Този парфюм е бил изключително скъп. По-късно разбираме, че стойността му се е равнявала на едногодишна заплата. Представи си, помисли си, колко пари изкарваш ти за една година. Ако да кажем, изкарваш 1000 лева на месец, някои изкарвате и повече, това означава 12 000 лева на година. Представи си да имаш парфюм в един съд, който да струва 12 000 лева. И това е бил един изключително скъп парфюм, много трудно се е намирал. Обикновените жени не са носили парфюм, първо защото е бил твърде скъп, твърде трудно се е намирал. Но за нея, за тази жена, това е представлявало инвестиция, тогава не имало банки, но един от начините да инвестират парите си и да ги запазят за по-късно е било като закупуват такива скъпи предмети. Но от друга страна, в него време проститутките са ползвали парфюм. И всъщност това е бил начинът да комуникират към мъжете и да привличат клиенти. Един мъж като мине по улицата и като усети този аромат, че идва от тази жена, той разбира каква е тази жена и с други думи тази жена му казва, ела, нали, знаеш какво следва. Тоест, за тази жена това е било спестяванията й за от поне една година и освен това, това е било ресурс, който потенциално тя е щяла да ползва за професията си, за да успява да привлича клиенти. И четем, че тя, забележете думата, разчупи съда и изля благоуханното масло върху главата на Исус. Какво направи? Разчупи и изля. Разчупи и изля. И разбира се, в дома на този прокажен Симон е имало много хора и те виждат какво се случва и те реагират точно както си мисля, че аз бих реагирал, ако видя това да се случи. Ако видя да носи този съд с толкова скъп парфюм и го виждам как разчупва този парфюм и го изсипва върху главата на Исус и това, което се е случило е, че тези хора са казали как може да пропиляваш толкова пари, ами не може да нахраниш нали, бедните с тях. И сега някои си казват, тези хора са недуховни, ако ти си духовен, не, вижте, нека да не се правим на свръхдуховни. Ако аз бях там, сигурно щях да реагирам точно като тях, щях да казвам, не, нали, както на филмите на Забавен каданс, не го прави, това е твърде скъпо, не дей да чупиш и да изливаш, това е прахосване, окей, излей върху него една капка, две капки, другото дай да си го разделим, ще го продадем, ще нахраним бедните. Аре, ако бъдем честни, всички бихме реагирали така. И точно така реагират героите в тази история.
Но с това действие тази жена казва нещо много силно. Един ли тя казва: Исусе, аз ти давам най-ценното. Аз ти давам това, което носи сигурност в моя живот. Аз ти давам моето минало, защото с парите си от миналото аз съм купил този парфюм. И в същото време аз ти предавам моето бъдеще, защото този парфюм е ресурс, който аз бих могла да използвам в моята професия. Исусе, обаче ти така ме обичаш, ти така се отнесе към мен, че аз счупвам най-ценното, което имам в живота си и ще го излея цялото за тебе. И втората история, която ще погледнем, идва точно след тази, която току-що прочетохме. Първата история е за проститутката, която разчупва този съд и излива скъпия парфюм. Втората история е момента, когато Исус е със своите ученици на последната вечеря, която има с тях, точно преди да бъде разпънат на кръст и да умре. И четем за нея малко по-надолу в тази глава, 22 стих, и там пише така: И докато ядяха, Исус взе хляба, благодари на Бог и какво направи? Разчупи го и като го раздаде на учениците си каза: Вземете това е моето тяло. После взе чашата и като благодари на Бог, я подаде на учениците си и всички пиха от нея. Исус им каза: Това е моята кръв на завета, който Бог сключва с вас. Тя се пролива за много хора. Отново, разчупено и излято. Разчупено и пролято. Моето тяло е разчупено и кръвта ми е пролята за вас. Тоест, съда трябва да бъде разчупен, за да може съдържанието да се излее. Тялото на Исус е трябвало да бъде разчупено, за да може кръвта да излее. Съда е трябвало да бъде разчупен, за да може маслото, парфюма да бъде излято. И Лука описва същата история в неговото Евангелие, но той добавя една подробност, която Марк не е записал. И със същата история четем в Лука 29 глава 19 стих. И се казва: После взе хляб и като благодари на Бог го разчупи, раздаде го на всички и каза: Това е моето тяло, което се дава за вас. Правете това, за да ме помните. Правете това. Кое да правим? От теолозите знаем, че всъщност Исус ни казва да правим този ритуал, за да може чрез него да се сещаме за кръвта на Исус Христос. И малко по-късно в нашето събиране ние ще вземем от символите на Христовото тяло и виното, което символизира неговата кръв. Но някои теолози се съгласяват, че не само това означава този стих. Другото значение, когато Исус каза правете това, от една страна означава правете този ритуал, но от друга страна означава правете това, което аз правя. Тоест, аз разчупвам себе си и позволявам да бъде излят за вас. Аз жертвам себе си, за да мога да послужа на други хора. Както Исус е жертвал себе си и е отдал живота си, по същия начин живейте вие така, жертвайки себе си, позволявайки на Бог да ви разчупи и вие да служите на хората около вас. Правете това. Разчупване, изливане. Разбирате ли, че Бог е вложил в нас ценни неща, които обаче никога няма да могат да излязат на бял свят, докато ние не бъдем разчупени? Има неща, които са в тебе, които ако не позволиш на Бога те разчупи, те никога няма да излязат от тебе и да благословят този свят. Има съдба в твоя живот, която никога няма да се осъществи, докато ти не позволиш на Бог да разчупи живота ти. Разбирате ли, че за да може кръвта на Исус Христос да бъде пролята, тази кръв, поради която имаме прощение на греховете, тази кръв, която ни освобождава от всякакво робство, тази кръв, която ни изцелява, тя нямаше как да излезе, да се пролее, ако Исус не беше позволил тялото му да бъде разчупено. И много пъти ние казваме: Господи, употреби ни, но за да може Бог да ни употреби според молитвата ни, той първо трябва да ни разчупи. И затова това е една страшна молитва, но и това е една велика молитва. Господи, разчупи ме. И аз съм преживявал такива периоди в живота си, защото това разчупване не е един момент от твоя живот, един период от твоя живот, но всъщност това са периоди, това са моменти.
които Бог те разчупва. И аз съм преживявал такива в живота си. Някои от тях са се случвали поради лични мои грешки, лични мои провали. Други са били резултат на външни фактори, които изобщо не са зависели от мен. И си спомням преди доста години, един от тези случаи беше, когато допуснах една грешка. И това не беше малка грешка. И това беше грешка, чието последствия удариха не само моя живот, но те удариха и засегнаха хора, които бяха около мен, хора, на които аз държах. И не знам как сте устроени вие, но аз съм такъв човек, че когато сгреша и последствията ударят мен, аз имам силата да се стегна, да стисна зъби, да го издържа, да си понеса последствията. Но когато тези последствия ударят хора, на които аз много държа, това ме смазва. Това ме съкрушава. И това беше един такъв момент, в който аз трябваше да реша, ще позволя ли на Бог да ме разчупи и да ме съкруши, или ще закоравя сърцето си, ще оправдавам грешката си, ще искам да избягам от последствията на това, което съм направил. Но когато това се случи, аз избрах да позволя на Бог да ме съкруши. И не беше лесно. И не беше безболезнено. Беше труден процес. Сещам се за друг такъв период от моя живот, когато попаднах в такава ситуация, в която външни фактори разтърсиха живота ми по начин, по който никога не си бях представил, че живота ми ще бъде разтърсен. Бях неприятно изненадан от събития, от хора, от техни думи, от техни действия. Имах усещането, че всичко около мен започва да се разпада, без аз да имам участие в този процес, без аз да съм причината в този процес. Истината е, че това ме съкруши, това просто ме разчупи. Но едно нещо открих в тези периоди от моя живот. И това е, че когато позволя на Бог да ме разчупи, това ме заведе на една невероятна близост с Бог, до която никога не съм бил. Когато позволих на Бог да ме разчупи, се оказах в такава близост с Него, в която никога не съм бил преди в живота си, и го усетих по-реален от всякога в живота си. Научих ценни уроци в тези периоди, станах много по-екипиран, подготвен, ефективен, за да служа на други хора, които преминават през такива периоди от живота си. Дори някои от нещата, които ви говоря и ви проповядвам всяка неделя, аз нямаше да мога да ги кажа, ако не бях преминал през тези периоди. И днес съм способен да служа в живота ви поради неща, които Бог е разчупвал в моя живот, за да може това, което е вложил в мен, да излезе и да потече и към вас. И знаете ли защо? Знаете ли защо в тези моменти преживяваме Бог по толкова близък начин? Дори знаете ли защо в такива моменти това дори ни приближава и ни прави по-близки дори с хора около нас, от когато и да е било? Защото ние впечатляваме хората с нашите силни страни, но нашата съкрушеност ни свързва с хората. Ние впечатляваме хората с нашите силни страни, но нашата съкрушеност ни свърза с тях, както нищо друго. И не се ли случва така, че когато видиш някой, който е успешен, който е силен, това те впечатлява? И си кажеш, вау, виж този човек, виж колко е уверен, виж колко е силен, леле, той е страхотен, впечатлява ме, искам да го познавам, искам да съм около него, той ме вдъхновява, харесва ми. Обаче има хора, които са толкова добри и успешни, че направо ги мразиш. Не мога да я понасям, тя е съвършена. Разкарва се така, сякаш няма никакви проблеми в живота си, не ми харесва, мразя. Тя никога ли няма проблеми? И след време разбираш, че и тя има проблеми, и тя има предизвикателство и знаеш, вече почнах да я харесвам. Оказва се, че и тя е човек с комплекси, и тя си има предизвикателства, вече ми харесва. Приятели, ние впечатляваме хората с нашите силни страни, но нашата съкрушеност ни свързва с хората и ни прави по-близки от всякога. Има един християнски психолог, казва се доктор Хенри Кларк. Той е писал всякакви страхотни книги, но веднъж прочетох нещо от него, което беше много интересно. И той казва, не мога да го докажа, но лично аз вярвам, че Бог е направил така, че когато плачем, сълзите ни да излизат от очите ни. И това е единственото нещо, което излиза от очите ти, сълзите ти.
Защото замислете се, Бог е можел да направи сълзите да излизат от всякъде друга от някакво тяло. Примерно да излизат от носа ти. И като почне носа ти да тече, не можеш да разбереш, бе, тече ли ти носа или плачеш. Обаче той казва нещо интересно. И той казва така, но от очите единствено излизат сълзи. Защо? За да може, когато плачеш, някой да те погледне в очите, да види болката ти и ти да усетиш любовта му. За да може, когато плачеш, някой да те погледне в очите и когато той те погледне в очите, това ви свързва и ти усещаш неговата любов и това служи на сърцето ти. Бог ни е създал така, че когато плачем, другите да разберат. За да може това да ни свърже, нашата съкрушеност да ни свърже по начин, по който нищо друго не може да ни свърже в този живот. И когато аз преминавах през тези периоди на разчупване, на съкрушение в моя живот, едно от нещата, които моята съпруга може да ви каже, е, че в тези периоди тя ме е чувствала най-близък от всякога, може би. Защото периодите на разчупване, на съкрушение те сближават, особено с хората, които са около тебе. Когато Бог те съкруши, се случва и друго нещо интересно. Оказва се, че нещата или хората, които те дразнят, в един момент спира да те дразнят. Получава се така, че нещата, които си считал за много важни и си давал и се борил с зъби и ногти за тях, в един момент разбираш, че те са много важни и не си струва да се бориш за тях. И знам, когато аз преминавам през такива периоди и с други хора съм говорил, когато преминават през такива периоди и те казват, знаеш ли, в момента съм толкова разчупен и съкрушен, но също време съм пълен с любов. Никой не може да ме обиди. Вече не ме интересува лошите приказки на хората за мен, мнението, че ме обсъждат. Това е безмислено за мен. Това няма значение за мен. Защото осъзнаваш кое наистина е важно в живота ти тогава. И нека да бъдем честни тази вечер. И да си кажем, че наистина е трудно да се молим с такава молитва. Дори на мен ми е трудно да се моля с такава молитва. И аз не съм мазохист и не бих избрал да премина през периоди на болки сам, нали, да кажа, сега, утре решавам и ще си причиня болка. Не, аз не обичам болката. Аз обичам живота ми да е хубав, да е спокоен, да е безпроблемен. И хората, които казват, аз пък обичам проблемите, за да ми е интересно, според мен са луди хора. Честно, аз съм срещал такива хора и те казват, да, на мен ми е скучно, ако нямам проблеми. Ако нямам някаква драма в живота си, да се скарам с някой, не ми е интересно. Аз мисля, ти си луд, ти направо, не знам. Не си с всичкия си. Аз обичам живота ми да е спокоен. Обаче, рано или късно, живота ти се разтърсва. И е трудно да се молим с такава молитва. Знаете ли защо? Защото когато минаваме през период на разчупване и на съкрушаване, тогава се оказваме в пълна зависимост от Бог. И разбираш, че си уязвим. И разбираш, че когато се молиш с тази молитва, даваш позволение на Бог да те приведе през период на съкрушаване. И трябва да му се довериш, че Той знае колко да допусне в живота ти. Той знае къде да те принесе. Той знае къде да те остави ти да преминеш и да усетиш дори болката. И е трудно да се довериш, нали? Но всъщност край на краища всичко опира до вяра. Вярваме ли на Бог? Доверяваме ли му се? И вярваме ли, че това, през което Бог ще ни прекара, ще ни постави на място, което е много по-добро от всичко, което сме си представили преди? И въпреки, че ако ме питате, аз не искам отново да минавам през всичко, през което съм минавал, в същото време не бих заменил това, което имам днес, поради това, което съм преминал. Най-съкрушителните периоди в нашия живот често водят до най-големите Божии благословения в живота ни. Най-разчупващите периоди в нашия живот често водят до най-големите Божии благословения в живота ни. Когато видиш някой, който Бог употребява много силно, много мощно. Когато видиш някой човек, който живее един успешен живот и неговия живот има голямо влияние, това е много привлекателно, нали? И често си казваме, аз бих искал да имам неговия живот, искам да имам такова влияние. Но обикновено, когато видиш такъв човек, виждаш един човек, който е бил съкрушен. Човек, който живее велик живот, е минал през разчупване в живота си.
Същото е дори за библейските герои. Ако погледнете Библията, примерно, вземете апостол Петър. В един момент апостол Петър казва пред всички ученици на Исус и пред Исус: аз от тебе никога няма да се отръка. Може всички да се отръкат, но аз няма да се отръка. Исус му казва: Петре, докато петела пропее, ти ще се отречеш три пъти от мен. А, не, Исус, каква абсурд! Арестуват Исус. И Петър се опитва да гледа какво се случи. И хората: а, чакай малко, ти не беше ли Исус? А, не, не, моля ви, събъркате се. След няколко минути: чакай, не, не. Аз изпомням, че те видях с Исус. А, моля ви се, стига глупостин, аз не го познавам този човек. След известно време, там около огъня, хората си говорят, поглеждат го. Сигурен съм, ти беше с Исус. Той каза: абе, стига с тия глупости, не го познавам този Исус. И в този момент петела пропява. И момента, в който петела пропява, думите на Исус отекват в ума му. Той се обръща и среща погледа на Исус. И в този момент някой съмнява ли се, че Петър е бил съкрушен? А? Как ще се почувстваш? Аз не мога да си го представя. Това ще е смазващо за мен. Да се проваля така и точно провала си да видя очите на Исус. Петър е бил разчупен, смазан, съкрушен. И после знаем, че след възкресението Исус отново разговаря с Петър. Петър е възстановен, той е простен, Исус му прощава. И вижте, той е съкрушен, възстановен и само няколко седмици по-късно, на Петдесетница, когато се излива Святия Дух, кой се изправи и проповядва и 3000 човека се спасяват, а? Петър. Много често хората, които виждаме, че Бог употребява мощ, чийто живот е силен и влиятелен, са хора, които са били разчупени, съкрушени, възстановени. И сега са получили промотиране, издигане в тяхната позиция, в тяхното ниво. Но няма повишение без съкрушение. Няма повишение без разчупване. И ако ти искаш повишение от Господа, трябва да си достатъчно смел да се молиш с молитвата: Господи, разчупи ме. Защото ти можеш да си много помазан, ти можеш да си много талантлив, може да има съдба върху тебе, но докато ти не позволиш на Бога те разчупи, няма как тая съдба да излезе и да изтече, и да благославя, и да влияе. Готов ли си да се молиш с такава смела молитва? И знам, че някои от вас не искате това. Аз също не обичам болката, както ви казах, и истината е, че не е нужно да се молиш с тази молитва да бъдеш последовател на Исус и да бъдеш спасен. Някой от вас пък може да говорите, може би, за тая тема още по-добре от мен, защото точно в момента минавате през такъв период. И вие знаете много добре за какво говоря. Други ще мине време и ще се сблъскате с това. И когато се сблъсквате с това, една от тенденцията ни като хора е да се опитваме да се стегнем и да се правим, че няма нищо. И с наши сили да кажем: аз ще го преодолея, аз няма да се подам. Обаче това, което ви насърчаваме, когато стигнете до този момент, позволете на Бог да ви разчупи. Просто се отиди при Бог и му признай и се предай на Него, не на провала, на Него, и му кажи: Господи, не мога без Тебе. Господи, имам нужда от Тебе, имам нужда от Твоя Святи Дух, имам нужда от Твоите хора, имам нужда от Твоята църква, Господи, аз сам не мога да продължа. И не ме интересува какво казват другите хора, аз имам нужда от Тебе, Господи. И когато стигнеш до такъв момент, и всеки стига до Него в живота си, някои хора бягат към Бог, а други хора бягат от Бог. Когато стигнеш до момента на разтърсване и на съкрушаване, не бягай от Бог. Това е най-погрешното, което можеш да направиш. Бягай към Бог. Хвърли се в ръцете на Бог. Позволи му Той да изцели сърцето ти. Позволи му Той да възстанови живота ти. Остави го Той да те преведе през този процес, през който трябва да преминеш. И вижте, нещата, които ви говоря, не са неща за напреднало християнство. Това е първи клас на християнството. Това не са неща за само някакви монаси, които така се отделили и живеят
през свят живот, или за монахини, или за жени само, които се покриват главите и се обличат консервативно. Не, не, тук говорим за нормален, истински християнски живот. Това е основата на християнството. Християнството е всъщност точно това. Да отидем и да отдадем живота си на Господа, да му кажем: Господи, разчупи ме, съкруши ме, разчупи греха в живота ми, разчупи гордостта в живота ми, разчупи всяко нещо, което ме държи далече от Тебе, защото вярвам, че най-доброто място, където мога да бъда, е близо до Тебе. Християнският живот всъщност представлява точно това. Една покана да отидеш и да умреш към плътта си, да умреш към греха си, към гордостта си, към всичко това, което руши тебе и взаимоотношенията си с Бог, за да може ти да възкръснеш и да живееш за Исус и за Неговата слава. И както грешната жена разчупва този съд, с това изповядва: Исусе, отдавам целия си живот. Както тялото на Исус Христос е разчупено на кръста за теб и мен, и кръвта му се е проляла за нашите грехове и за нашата свобода, Исус днес ни казва: и вие правете това. И вие правете това. И аз знам, че има хора, които наричам частични последователи на Исус. Един вид: аз следвам Исус, ако това ми е удобно. Ако не ми е удобно, няма да го следвам. Днес ми е удобно и го следвам, но в тази ситуация, която идва утре, не ми е удобно и не го следвам. И ако ти видиш себе си в тази категория, искам да те насърча да се молиш с тази опасна молитва и да кажеш: Господи, разчупи ме. Разчупи ме, за да бъда изцяло зависим от Тебе. Каквото и да ми струва, Господи, искам да Те познавам. Искам да бъда близо до Тебе. Доверявам Ти се, искам да Те познавам. Може ли всички да затворим очите си тази вечер? Господи, издигаме гласа си към Тебе. И Те молим точно сега да извършиш велико дело в нас. Боже, благодаря Ти, че тази вечер за някои хора това послание улучва точно в целта и Ти работиш в сърцата им. Молим Те, Господи, помогни ни да се молим с тази смела молитва, да Ти вярваме достатъчно, за да се молим с тази смела молитва: Господи, разчупи ме. И тази вечер знам, че има хора, които сте изцяло отдалени на Бог. Нямате проблем да се молите с тази молитва. И това е страхотно. Продължавайте в същото насока. Но същото време не искам другата част да си тръгнете, без да сте откликнали към Господа и да си кажете: а, това не е за мен. Така че, ако ти си от тая категория на хора, частични последователи на Исус, искам да ти кажа: ето как да се молиш по-може би безопасно с тази молитва, ако все още се страхуваш да се молиш с нея. Миналата неделя говорихме: Господи, изпитай ме. И ако Бог ти е показал неща в живота ти, които иска да промениш, вземи това нещо, което Бог ти е показал, и започни да се молиш: Господи, разчупи това в живота ми. Господи, разчупи гордостта ми. Разчупи гнева ми, похотта ми, нетърпението ми. И когато Бог започне да го разчупва, ти ще виждаш благословенията му, които те чакат от другата страна на процеса. Защото най-съкрушителните периоди в нашия живот много често водят до най-големите Божии благословения в нашия живот. Така че започни от някъде, довери ме се. А пък ако си достатъчно смял тази вечер, просто застани пред Господа и кажи: Боже, разчупи ме, аз ти се доверявам. Започни откъдето искаш, Господи. Но ето живота ми, разчупи ме, за да мога да бъда близо от Тебе. Да живея близо от Тебе. Не искам да пропусна нищо, което Ти имаш за мен. Разчупи ме, за да мога да бъда благословен от Тебе. И Те предизвикам да се молиш с тази молитва всеки ден през тази седмица. И ако тази вечер си тук или гледаш, но никога не си решавал да последваш Исус Христос в своя живот, това е момента, в който можеш да го направиш. Ти не си тук случайно, не гледаш случайно, не си попаднал на това излъчване случайно. Всъщност това е начин, по който Бог привлича вниманието ти. И това, което Библията казва, че ни отделя от Бог, ние сме създадени да бъдем в взаимоотношения с Бог, но това, което ни отделя от Бог, е нашия грях. Всички сме грешни. Всички са грешиха. Никой не заслужава да бъде прият от Бог. И понеже Бог е свят, с грях ние няма как да бъдем в Неговото присъствие, да бъдем в взаимоотношение, във връзка с Него. И най-страшното е, че Библията казва, че заплатата на греха е смърт. Ние заслужаваме да умрем. Точно за това Исус Христос е дошъл
и е умрял вместо нас на кръста, за да може чрез своята смърт да плати за нашия грях. И когато ти днес дойдеш и вярваш в Него, изповядаш с устата си, че вярваш в Него, Той да прости греха ти. Не защото го заслужаваш, но поради това, което Той е направил на кръста. И ти го получаваш като подарък. Не можеш да го заслужиш, не можеш да направиш нищо, с което да го заслужиш. Единствено можеш да го приемеш. И поради Неговата жертва на кръста, ти ставаш чист, простен, оправдан. И тогава можеш да бъдеш прият от Бог. И също Библията казва, че когато свършим този живот, който живеем на земята, има две места във вечността, където може да прекараме вечността си. Отделени от Бог, ужасно място наречено ад, и с Бог, прекрасно място наречено рай. И единственият начин да знаем, че ще бъдем с Бога, да имаме тази велика надежда, е ако приемем Неговия дар на спасение и го следваме в живота си. Така че ако искаш да го направиш и ако вярваш в Него и ако казваш тази вечер, да, аз искам да съм последовател на Исус, аз вярвам, че Той е Божия Син, Той е единствения Бог, просто се моли с тази молитва, която е изповед на тази вяра и кажи: Исусе, вярвам в Тебе. Вярвам, че си Божий Син. Благодаря, че умря вместо мен на кръста. Прости моя грях и ме учи как да те следвам в живота си. Благодаря ти, че сега ме приемаш и те моля да ме учиш как да живея като християнин. В името на Исус Христос се молим. Амин.